За какво прикахме изобщо? За даското. Да, за тия с снимките. Аз си работа към теб, нали? Хубаво, ай ти да се виждаш, бе. Не само аз, бе. Значи, искам да кажем за тези тримата маняка. Не знам, българи са... Трябва да се постръгвам. Българи да са... се бръсна. Цигани ли са? Много лошо правят. Не е хубаво така. Ама... Някой писал в Фейсбука, Яриш. Приказвай, бе, то снима. Не трябва така да правят, те тук някакви лапта деца им като по-ми се живеят. Да. Но те поругават България, те дори не знаят кои са Или там. пък като вземем приказват, само аз знам, ама какво си знаеш, му? Те нали... Виж как се влюбват 20 000 пъти на 12 години и баба са путката е на микроволнова станала. Не знам си какво. Когато си малък, ти можеш да си малък, нали, да си видял много от живота, ама те, нали, много... Те не видяли нищо от живота и се опакват колко труден бил, как... Майка и баща им там ми дават по 10 лена на ден, много им лесно, много им трудно. Майка му ставя 10 лена на паралната, уния се чуи за кой да даде. Да, ги за цигари, мигари. Да, ги за цигари, кафета. Треви, да, после... Кой е било? Той смисъл работа, не че аз също съм ми дал живота, ама аз не пиша нали такива работи. Точно. Тъпи празни лапта. Намира ли смисъл? Какъв смисъл намира ти пък вие, бе? Добре, аз искам да питам тези майчета, като толкова е мегано, да стегат ножа, че, защото да не мага. Да си режат венци там в барята и... Аз такъв сутринта ставаш такъв свеж, гледаш езика, да видиш какво става вечета на вечета, те само някакви саднати. Да, някакви саднати, става още от сутринта. Да, от сутринта още станал, газъм нагоре, живота е, майка се е бало. Пък сигурно пред майка си не псува, ще го накажат някакво. Ще ядеш чуката бой. Ще има 5 лева на ден, няма са 10. Да, ко 5 лева са много, 2 лева само там. Работа е много зле, аз накъдявам тези години, но все някакво пари в мен си, не ми трябва. Биш по-яко. Да, не ми трябва пари, мижинки, ало. Стражария паси. За мен. И така, къде отивахме, няма поне. Къде отива? Много зле. Човек прикараме къде някой... Приказва е... Прикараме къде някой такова, Това беше искрено лично с мен. Да, все едно искрено лично, все едно съм в тая... Понова как е дадат вечера, човек. Винета, как е... Вие сте с горещо. С горещо. При нас е шампиона по ММА. И шампиона по фехтовка. Аз съм постоянно. Да, аз съм Меси. Не, че арена. Аз съм Меси, бе, аз съм Меси. Как е много чистичка? Нали ма чисте? Добре ли? Изписаха ли болницата? Да, без един крак. Боли, сразу бе! Без един крак. Защо така? Бях гладен. То тъй кръстане, не така. Най-милото съдя. Тая криза Барселона не плащат, майка им ще ема. Вкарам, 1000 гола им вкарах. Кой има друго? Мишките. Мишките вкарах дъжда. 1000 гола вкарах, брат, 1000 лева не съм направил. Майка не ме навика да взима в къщите, да не видите работа е малък нещастник. Невероятният Спайдермен. Сега, тук другия месец почва да снимките на новия филм. Това е главният герой. Пластмасов. Да. Накарах филма се разхака. И ще е 4D, няма да е 3D. Да. Когато Спайдермен го да прави жена на вашия леп като такова на устата. На дънно? Сега си имам такъв като не ги. Той ще участва вътре, то не го знам, то се ледения май. Това е Голдбърг. Голдбърг, какъв е това, не го знам. Голдбърг. Вижте трапец само. То си би такова дека в трапеца, човек. Си я би, така. Си я би в трапеца изрубва майка. Ма като гледа май в прешата си би тромба, не го знам. Гърба, особено гърба. Съмнителен е. Гърба е много формен. Да, гърба е много добре. Много релефен. Да. Малко още има кой се живее от към големина, но... Добре. Тренировки. Да, всичко става за времето. Като постигнеш, какво беше? Като постигнеш невъзможно, че няма да спиш. Да. Дори не спиш. Не искаш да Към мотокари имаме, за всеки случай, защото долу са наводни избата и с него учене вадим мишките. И землината там бурканите с
компотите. До сега, виж, той няма вътре, той няма... Първият този клип става много добър. Да, спре го. Абонирайте се. Абе, ако иска да Харесвайте. Палец горе. Да, За така. За как? Така. Двата пръста горе, за кака демокрация или какво беше.